Ако доскоро ключовата дума бе криза, то с приемането на бюджет 2017 на Европейския съюз можем да кажем, че тя вече е успех. Успех е, защото с приемането на бюджета започва работа и първата българска програма на Европейския съюз, Алеко, която заедно с моя екип предложихме. Наред с това се преборихме за 200 милиона повече за студенти, иновации и подкрепа на малък и среден бизнес. 500 милиарда евро ще отидат за разкриване на работни места за младите хора и насърчаване на младежка заетост. Погрижихме се да има увеличение с 600 милиона евро на средствата, предвидени за земеделци, млекопроизводители, зеленчукопроизводители, които пострадаха от руското ембарго, чийто износ също бе засегнат. Наред с това, в бюджета има достатъчно буфери, които да поемат евентуални предизвикателства, пред които Съюза ще се изправи през 2017 година. Искрено се надявам България да се възползва в максимална степен и разумно от заложените средства в бюджет 2017 на Европейския съюз.